Уважаеми колеги, тази война, войната в Украйна, можеше да свърши още през март 2022 година, ако колективният Запад в лицето на Съединените щати и на Борис Джонсън не беше наредил на Зеленски да провали мирните преговори в Истанбул. Колективният Запад знае, че не може да победи Русия. Той просто ползва тази война, за да изтощава Русия. И това е една цинична стратегия. Цинична стратегия, в името на която загинаха и ще продължат да загиват стотици хиляди украинци и руснаци. Всеки един снаряд, всяко едно евро, което и Европейският съюз, страните от Европейския съюз изпращат на Киев, означава продължаване на войната, а значи и смъртта на още много хора, военни и цивилни. Така че вие също, европейските депутати, които гласувате резолюции с подобно съдържание, носите пряка отговорност за тези жертви. Подкрепяйки режима на Зеленски, вие ставате съучастници в убийството на толкова много хора. Кръвта на жертвите в Украйна и в Русия е и по вашите ръце, депутати от мнозинството в Европейския парламент. И колкото и да се правите на Пилат Понтийски, колкото и да се опитвате да си измиете ръцете, не може да ги измиете. Обикновен съд няма да ви осъди, съдът на историята ще ви осъди.